Този път беше асфалтиран само преди няколко месеца. Видите обаче сега в какво окаяно състояние. Какви кратери са. Още от управлението на Фандъкова едни и същи пътища, едни и същи дупки се правеха 2 пъти годишно, защото се слагаше сантиметър или 2 асфалт. А другото не се знаеше в чий джоб отива. Откакто обаче на власт са ПП-тата, ДБ-тата и София Прайд, исках да кажа Спаси София, аз ги бъркам, но може би има защо. Тези пътища се правят по 4 пъти годишно. И тук е момента да попитам Борис Бонев, защо говореха за ремонт на ремонтите, когато по времето на тяхното управление говорим за 4 пъти ремонт на ремонтите. Ремонт на ремонтите. Ако Фандъкова и фирмите, с които работеше, слагаха 1 см асфалт, тези не слагат 1 мм асфалт. Всяка една нормална държава, знаете какво прави? Прави цялостно преасфалтиране. Преасфалтиране, което струва 5 пъти по-евтино от тази мазаница, която в момента правят те в София и по софийските пътища. Тези пари могат, вместо да отиват в джобовете на тези корумпета, които управляват София, могат да отидат за създаването на една детска болница, каквато няма в София. Могат да бъдат използвани и за помагането на социално слаби семейства и деца в нужда.